Aire, mamacita, mamacita, qué bonita, mamacita. Ella no le va nunca. ¿Y qué acá? No vi pasar, trabajito, Sitsky. Всички деца готови ли сме? Чувате ли ме всички деца? Може ли всички деца да изпищим сега? Ето сега! И сега нашите приказни герои ще ни очаквате. Тук ми искам да бъдете заедно. Това си е нашия танц и нашата сцена. Заповедайте да видете се така тук. Защото тук ще има игрички. И рада се отвориш. Ще има игрички, ще има танци, банци, барабанци, защото днес празнуваме 20 години от ОДК Нови пазар. Нашите деца 20 години имат абсолютно прекрасен детски център, където да си празнуват. Може ли сега ръчичките горе да видя? Ръцете горе, пляскаме! И шоколаде! Айде, чакаме тук всички насам. Така да се наредим насам, ви карайте насам. Надясно, тук надясно, момичета. Да направим цялата стена. Хиво, хиво! Надясно, надясно!
Стой! Няма значение! Го прайде, Херол! Така! И сега искам много-много да пляскаме за моите приятели Мили, Маус и Мики Маус! Качете се горе! Пляскаме, пляскаме, право! Всички пляскаме! Браво! Добре, супер! Добре да си! Пляскаме още малко за Мили и има комбинирано! И така! Готови ли са за партито? Не ви чувам, готови ли са? И сега да ви представя и моя пяс, сега се тупи, бе. Сега се тупи, ало! Болец се, бе! Дръжте така! Моя приятел! Он е лудият! А ще близете за Скуби! Ту! И сега ще правя първият танц, готови ли сте? Ръцете горе, ръцете, танцуваме заедно, се с долу. И тука, добре. Айде. Починете да пиете на удра, удра, върви. Айде, сега танцуваме. Ръцичка. Ясна. Точно така. Танцуваме! Хайде сега на всички! Хайде сега! Въртим се, въртим се! Давай като Скуби-Ду! Точно така! Браво, браво! Пауза! Дупитата! Пожар!
нашето парти пляскаме! Знаете ли най-яката игра на света, как се казва? Знаете ли? Казва се Великани и чучета в центъра на мой пазар. Знаете ли е тъс? Като кажа Великани, си дигаме ръцете всички, нали така? Като кажа чучета, клякаме всички на ногу. Душа, ти да вземеш да клепнеш да са пръсти по лъд. Тъй, значи, готови ли сме? Стави си долу по местата. Има 465 награди, 778 подаръка и 1243 награди с парична стойност, но това после ще ви кажа за родители. И така, деца, готови ли сме? Който мръдне или сбърка, изгаря. И така, искам само тъй като вие не дочувате особено, фанете всички ушите и си го панете, отворете ушите. И слушайте внимателно, слушайте се. Само като кажа, великани тогава са ръцете, нали така, като кажа. И джуджета като кажа, джуджета като кажа с уста, джуджета са долу. Съгласни ли сте? Айде, пуснете си ушите сега, пуснете си ушите, готови сме. И така, маестро, ще правим най-яката игра. Великани и джуджета в новия пазар на центъра. 2022. Готови ли сме? Великани! Джуджета! Великани! Джуджета! Великани! Гледай сега! Великани! Аз съм ти казах, бе! Разбрахте ли? Който само който чуйте! Не, няма да мъгне! И така готови ли сме? Дали сме великани всички? Зимете си въздух! Внимавайте, хубаво, внимавайте, много хубаво. Въздух се взимете, готови ли сте? И така, великани! И така, горе, великани, окей. Джуджета! Великани! Джуджета! Великани! Великани! Брей! И така, последен път сега, последен път. Силно внимаваме, готови ли сте? След това, ще дойдат Мики Маус и танцуваме един танц специален. Мики и Мики Маус отидаха да пият по една лимонада, защото лимонадата е най-хубавото нещо в нови пазар. Пийте лимонада, която не е газирана, защото нали не е хубаво да се пие газирано? Не е хубаво, нали? И аз не правя. Само сок от моркови. Това е пожето. И така, готови ли сме? Великани ли сме? Великани сме? Ай, сега, чучете! Великани! Чучета! Великани, тиш, чучета, тиш, великани, тиш, великани, тиш. Това ще казвам. И мега, пляскаме много, много, много. Искаме да ви представим. Чакаме, хайде, Мики Коста. И спяваме се тази. Екси бом, море, грамбо и вълшебно. Екси бом, море, така си ми потребна. Мики Маус! Обичате ли Мики Маус?
стойте долу, долу стойте, те ще ви покажат танца сега. Внимание, сега! На 8. И пак, пред всички, горе, горе, пред всички, пляскаме. Ляво! Пляскаме с ръце! Искам да ви представя, аз се шегувах естествено да... Това е, дами и господа, специален гост днес. Казва се Славея и е от Шумен и е носителка на Гран При в Казахстан. Най-добра, най-добра певица в Европа. Вашите полицентки за Славея! Много ти благодаря. Прекрасна рока, благодаря. Можеш вече да отидеш да пиеш от нас. Айде сега, айде сега, се! Come on.
Yeah, I'm gonna be a snap, since the bottom, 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 since the
И така сега деца, нашите специални гости. Мини Маус, Мики Маус, Скуби Ду. И къде остава нашия? Машо, къде остава? Машо! Камбуй ти бе, Машо! Ще си направят снимки с вашите, с мама и с тати. Е там на слънчето зад вас. Ще се разпределят по лекичка, без да се бутате. Всеки да си направи снимка с любимия си приказен герой. Там на слънчето тя ще дойде. А ние ще си продължим нашата музика. За топли гледаме към войните и на пясъка гитара пара едно морето и морето е товара. Времето лети все по-далеко, ние посвети, но по-полека чорно ни дърви като пирати петри чакаме зората. Времето лети все по-далеко, ние посвети, но по-полека. Няма свирки повече, много сте малки за свирки. Има свирчка свирките. Така? Те не са полезни, свирките не са полезни много. Пробувайте и те нататък. По-високо, по-нагоре, повече, по-много, по-богато, по-голямо, по-добре, по-много, по-велико, по-красиво, малко, по-добре. И сега, който иска да се снима с черсия там на слънчицата, благодаря за ти! Обичайте целия нашия екип! Благодаря! И до нови срещи, деца!